много топъл ден. Искам да благодаря и на гостите, които ще ви кажа, които са ни уважили също. Значи, първо казвам добре дошъл на народния представител от ГЕРБ област Монтана, господин Дилян Димитров. Браво! Заместник кмета на община Берковица, с който съдейства за организацията и направата на събора, господин Радослав Найденов. Браво! И кмета на село Боровци, господин Валери Петров. Преди да дам думата да кажат няколко слова, да ви кажа какво днес ще се прави по събора. Значи, като приключим мероприятието, почваме да записваме за състезанията с легенчета, знаете ги, по категории мъже, жени и деца. Като мине това състезание и награждаването, ще почвам да подновявам и да давам нови човешки карти. За да и едновременно се записва за метал детектинга, където съм скрил на определени места предмети от различен материал: бронз, сребро и мед. И след което ще се провежда и томбола. Значи, като дойде време за състезанието за метал детекторите, аз ще ви кажа как ще бъде процедурата. Ще се дават 6 метал детектора, отделно много награди от представителите, от спонсорите. Сега ще дам думата на господин Радослав Найденов, заместник кмет на Боровци, да каже няколко думи, защото да минаваме напред. Уважаеми дами и господа, здравейте! Изключително ми е приятно, че сме тук днес. Лошото е, че за на четвъртия път се случи времето да е мъгливо и да вали. Днес, въпреки всичко, община Берковица е доволна, че Българската асоциация на търсачите на съборно злато и метеорит търсачите е тук и сме съвместни организатори на това великолепно представяне на нещо, което за някоя професия, с други хоби, за третия начин на изкарване на препитание и поминък. Пожелавам успех на всички състезатели, благодарности на организаторите от името на община Берковица и дай Боже дълги години тази съвместна инициатива да продължава. Успех желая на всички, благодаря ви, че сте тук. Давам думата на народния представител господин Дилян Димитров за няколко слова. Благодаря, господин Стаменов. Добър ден, уважаеми дами и господа. Изключително кратко ще ви приветствам с оглед на тези температури. Шегувахме се тук с колегите, че вие сте много упорити в такива жеги, търсите самородно злато и метеорити. Първо ми позволете да благодаря на асоциацията на търсачите на самородно злато и метеорити. С господин зампредседател, господин Андрей Колев, сме много така близки приятели, познаваме се от години. Аз съм го завел на лов и в Копиловци, и в Копиловци да си къпи къща, така че с него сме много близки. Сега като дойдох тук ми стана много приятно, че се познаваме и с господин Стаменов. Виждали сме се на времето по Кърджали. Благодаря им за поканата. Благодаря на всички вас, че сте уважили това мероприятие, въпреки така сериозните жеги. Тук е уникално място, уникален район. Сигурен съм, че ще изкарате добре. Най-добрите да спечелят. Пожелавам ви най-добрия да намери в реката поне 100 грама злато и поне един там метеорит или два. Благодаря ви, приятно изкарване. Радвам се, че съм част от вашето събитие. Честит празник! Много хора ще се очудят защо от партия ГЕРБ са ни уважили събитието. Първо, ние асоциацията не я политизираме, но преди 2010 година точно партия ГЕРБ направи изменението в Закона за подземните богатства, където се казва, че законът не се прилага за дейности свързани с добив на злато от руслата на реките чрез същото пробиване. Благодарение на тех и асоциацията върви и всеки си практикува хобито, така че те просто, без да има асоциация, спомогнаха да мога да я направиме. Не, всеки си гласува за който си иска. Давам думата и на кмета на Боровци да каже няколко думи. Ще бъде максимално кратък. Добре дошли. Радвам се, че именно точно в землището на село Боровци се провежда този събор.
Пожелавам успех на всички участници и весело изкарване на останалите, които ще ги гледат и ще се веселят под шатрите. Лек ден! Преди да пристъпиме към записването, забравих да ви кажа, че колегата е донесъл апаратура за рентгенофлуоресцентен анализ към края на деня, според жегите, кой е останал, не е припаднал, ще се правят анализи за метеорити. Между другото, в заграденото помещение той е скрил истински метеорит, около 500 грама, плюс другите неща, така че който го намери ще си бъде за него. Отделно ще има един метеорит истински, който ще се дава на томбола. Така че оставям ви на сенката и лека по лека да идвате към мене да се записваме за състезанието с легенчета мъже, жени и деца по групи. Така че свободни сте за сега, отивайте на сенка, защото вече много зле да напичам. Сега моля всички, които ще участват в състезанието по промиване на злато, да заповядат да се запишат. В 3 отделни групи ще бъдат мъже, жени и деца.